Здравейте и на всички хора от TikTok. Така, сега ще направим едно четене на карти, защото получавам нещо, което тук почва да ме яде и трябва да го кажа, защото в главата ми идва първо и искам да го потвърдя в картите. Радост, голяма радост идва и големи пари идват. Някой очаква нещо по документ, обаче много се тревожи, но тревогата да я премахне, защото е хубава картата. Това е. Така. Говорим общо 4. Може и жена, може и мъж. Няма значение за кого, но който се почувства, че за него се отнася, улавям карти хубави, радости идват, почивки и пари големи. Заедно, съвместно мъж и жена някъде отиват и ще се зарадват. Но искам нещо друго да кажа. Има нещо, което тази карта ми навява. Голямата радост, една дума казана много хубаво, не е на хубаво. И ето сега усещам също, че има човек, каквото и да прави, каквото и да струва, както и да го издокара, нещата се накрая излизат, че тя е виновна или той е виновен. Все някой се оправдава, огледало. Другия човек насреща е огледало. Все едно, че той е виновен, винаги се оправдава и излиза от изхода. И жената нищо ли, че не е виновна, тя се чувства, че е виновна и има товар върху нея. Голямо напрежение. Някой в безизходица. Чуди се как да постъпи, какво да направи, защото я мъчи нещо, което усеща нещо, иска да го каже, но няма доказателства или дори да се отвори устата, ще стане пак тя виновна. Предизвикана се едно къвги разправи от нейна страна. Голямо притеснение има. Ето една жена към един човек. Този човек живее в лъжа и я манипулира смисъл, както иска, така се живее. Седи и не мърда в името на деца, на дългогодишен брак. Това усетих, исках да го кажа. И второто, което подсказва на тази жена, че примерно хваща една чаша. Събаря, щупва се, отваря вратата, удря се. Отива на някъде, пада, нещо се спъва. Това е негативна енергия. Ако някой се почувства в такова положение, в такъв момент, че нещо се ходи, прави, но не на себе си, все едно плува някъде из облаците, нещо става с нея. Такова нещо усещам в момента. Като пияна, като замаяна, святи се върти. Това е голям негатив, който ще се оправи. Потърсете начин, защото нещата са обладаващи от много хора, поемате негативна енергия, като малки деца участвате. Има семейство, което е в спад. И деца, и венчило, всичко живо бяга и си казва, бе, светът се преобърнал срещу мен. Аз на никого нищо не съм направила. Кой какво ми прави и защо ми ги прави? Значи тия неща усещам. Така ми говори и картите ми се показват така. Ще се оправят нещата. В момента говоря, това е в момента. На когото попадне този клип и усеща, че за него говори, може да ми звъни на Viber, на WhatsApp. Така, намерете начин да се оправят нещата, защото има изход. Разбито сърце, голямо страдание и големи обидни думи има от хора. Също има жена, която тръгва на някъде и много добре нещата тръгват и ще се оправят. Това е бизнес, работа, ново начало и дори е преминала през някаква болест. Нещата, ето, са на нея полза. Мъж ли е, жена ли е? Така, 3 успехи, 3 надежди идват някъде. Някой казва нещо, което не си вярва. Забравено нещо много отдавна, но е дадено от Бога да бъде ваше. То като е дадено да бъде ваше, то от късмета ви няма как да избяга.